Здравейте! Имаме удоволствието да ви представим Dell Inspiron M5030. Серията Inspiron като цяло се отличава с красив дизайн. Става въпрос за всичките досегашни модели. И с голямо цветово разнообразие. Лаптопът, който сме избрали да ви покажем днес, е с черен капак, с много красиви алуминиеви шарки. Можете да ги видите. Логото на Dell по средата на капака го прави още по-модерен. Нека хвърлим един поглед отвътре. Клавиатурата е пълноразмерна, с допълнителен блок с цифри. Удобен за работа. Любопитното е, че функционалните бутони работят без да се натиска Function бутона. Тъчпада е доста голям, удобен. Бутоните, които са под него, са безшумни, което го прави доста удобен за хора, които работят активно с тъчпад. Като цяло отвътре е доста изчистен. Виждате, че няма излишни бутони, има само един Power On, Power Off. Индикаторите, светлинните индикатори. Тон-клонките са разположени отдолу. Виждате къде са решетките. Лаптопът има SRS Premium Sound, което ще рече, че звукът е доста силен и чист като цяло. Дисплеят е 15,6 инчов, пълноразмерен. Извинявайте, не пълноразмерен, а широкоекранен. Камерата е над него по средата разположена, има си вграден микрофон. В общи линии един доста красив и изчистен дизайн. Другото, което прави впечатление и би могло да се приеме като едно сериозно нововъведение, това е, обърнете внимание, как не е като стандартните лаптопи, а излиза с 1 или 2 см нагоре, което му придава един доста новаторски вид. Тук може да обърнете, просто да видите това нещо, за което говоря в момента. За някои хора, като че ли е по-удобен този дизайн. От лявата страна можете да видите HDMI порт за свързване към телевизор LCD и плазма, вход за слушалка и микрофон, USB. Отпред няма допълнителни портове. От дясната страна има RG45 или така наречения LAN порт за връзване към мрежа и интернет, SATA порт, оптично записващо устройство, слот за карта памет. Поддържа 7 различни формата. Отзад има едно USB, вход за зарядно устройство, VGA порт за външен монитор, както и USB порт от другата страна. Така, сега ще поговорим малко за хардуера, с който идват оборудвани тези машини. Процесорите са от новото поколение на Intel i3 и i5, което им дава доста изчислителна мощ. Като имате на предвид, че i5 е процесор с турбомод, който при по-голямо натварване му се увеличава тактовата чистота. Поддържа до 8 ГБ оперативна памет DDR3 на 1333 МHz. Видеокартите са два типа. Едната е вградена на Intel, с която абсолютно спокойно можете да изпълнявате всекидневните си задължения от сорта на браузване, обработка на документи, гледане на филми, слушане на музика и другите всекидневни задачи. Другата видеокарта е на ATI 5470, има собствена памет 1 ГБ, което позволява работа с по-тежки графични програми, чертожни. Също така могат да се играят игри с нея. Сравнително нови игри вървят безпроблемно.
Батерията, с която е оборудван, конкретно този лаптоп, който виждате, е 6 клетъчна. Издържа до около 4 часа при Power Safe настройки, така наречените, т.е. енергоспестяващи. Предлага се и с 9 клетъчна, което е опция. 9 клетъчната издържа близо 8 часа. Говориме за информация, която идва от производителя. В заключение може да се каже, че това е един достоен заместник на вашата настолна машина. Т.е. предлага достатъчно изчислителна мощ, достатъчно оперативна памет, дисково пространство, изобилие от портове, силни процесори, видеокарти, отделно хубав дизайн, удобен за работа. За повече детайли и цени можете да погледнете на нашия сайт.